Благодаря. Thank you for coming. Това беше тяхната интерпретация за една местна легенда, която ние имаме и може би е хубаво да ви я разкажем. Легендата е свързана с едно конкретно място в Горна Липница, което се намира тук, горе за читалището. The legend has to do with a specific place here in Gorna Lipnica, which is located above the community center. Бабите на нашите баби още твърдят, че това нещо, което сега ще ви разкажа, го помнят как се е случило. And the grandmothers of our grandmothers, they claim that the thing that I'm about to tell you has really happened. Някога преди много години назад, столетия назад, небето над Горна Липница станало тъмно. So many years ago, the sky above Gorna Lipnica turned black. И станало тъмно, защото един дракон скрил с крилата си слънцето. And the reason for that was that a dragon supposedly hit the sun with its wings. Дракона летял към селото и паднал тук, в селото, на една улица, която се намира тук отгоре. So the dragon was flying towards the village and it fell here in the village on a street that's above us. Дракона бил изнемощял. Dragon was exhausted. И местните хора обаче не го убили, а го обградили с огради, с които обграждали овцете и започнали да се грижат за него. But the locals, they did not kill the dragon, instead they decided to fence the dragon and start feeding it. В продължение на 40 дни го хранили с мляко, затова те разнасяха въпросното мляко в момента, с мляко и с продукти от мляко. So for 40 days they fed it milk and milk products. That's why they were also using such milk. Дракона укрепнал, станал силен Dragon regained strength. и излетял отгоре. От тогава в селото настанал урожай. And it is said that good times. Нивите раждали много, дърветата давали много плодове, житата много зърно, слънчогледа много слънчоглед. Dirts were fertile, there was lots of fruits and grains and whatnot. Дракона дал урожай на селото и местните хора, за да запомнят тая случка, сложили на въпросното място два камъка. The locals, they decided to mark the place where the dragon fell and they put two stones on it. И на един определен ден извършвали въпросния ритуал в чест на дракона. And so every year on a specific day they would celebrate the day that the dragon fell here. Това е легендата. That's the legend. И когато идват артистите тук, ние ги запознаваме с всички места в селото, им разказваме и тази легенда. И някои от тях се избират да работят с нея и много се впечатляват от това. Дори сме правили разследвания, ходили сме тук по къщите с други артисти, например един мексиканец, да разберем какъв точно е бил дракон, колко е бил голям. Всяка баба има различна версия за това как е изглеждал дракон. Yeah, so every year when artists come to the village, we show them all the legends that have to do with the region. Some of them get really impressed with the legend about the dragon. We've even had artists who did like a little bit of research. They wanted to find out how big the dragon was, like more stories about it. So we went around interviewing the old people from the village. И за сега знаем, че е бил толкова голям. So far we know that it was this big. И че е бил много дружелюбен. And that he was very friendly. Тяхната версия за дракона и видяхте сега как е изглежда. And you saw their interpretation of the dragon. Тяхната е всъщност, те искат да по-скоро да изразят своята благодарност. Все едно, тя се представи, че е майката на дракона и иска да благодари на хората, че са го хранили. Затова тя поднесе така млякото в знак на благодарност към нас. So this was, as I told you in a way, their interpretation. It was like as if she was the mother of the dragon and she wanted to give her gratitude to the people of the village for feeding and keeping the dragon safe. Но за това ще ни разкаже повече и ти, Мариола. Be able to explain why I was hoeing. Yeah, please. Well, Тя иска да каже защо е виела преди малко. Това беше наподобяване на звук на чакал, между другото. So when I did research about the, like dragons in Bulgaria, I find that which is super interesting for me. You have the male dragon and female dragon here as well. Каза, че когато е правила проучването си за дракон, легендите за дракони в България, е открила, че тук в легендите присъстват както женски, така и мъжки дракони. And the female dragon is called Lamia, which is beautiful name. И женският дракон се казва Ламя. But unfortunately, the people of the church they were slaughtering the female dragon, not the male. So the female dragon was always the bad one. So the good one was always, maybe not always, but usually was the male dragon. И казва, че в легендите, които е чела, това, което е чела, че основно са били убивани ламите, т.е. женският дракон, и женският дракон едва ли не е бил лошия дракон.
So I really want to swap this situation and just play this kind of dragon character, which is me, women, and she's a good one as well. И затова искам малко така да размени сценария, да обърне ролите и да покаже, че женски дракон, който може да е добър. And so that's why the wolving, because partly the female dragon, she was like partly lizard, partly bird, and sometimes as well she had the dog face. И казва, че женският дракон от описанията, които е чела, е бил съставен отчасти от ущер, отчасти птица и дори отчасти имало и куче. And in the guest house when we live, we can hear the jackals every night, and myself personally, I haven't got any clue you have the jackals here. So for me it was like, wow, they're here! We try to record them, but they be very loud but fast. So when if she ran to the record, that was too late. И казва, че всяка вечер като си лягали, ще чували чакалите, което много ги изненадало, тъй като те не са знали, че тук имаме чакали. И това така доста ги е вдъхновило и са се опитали много няколко пъти да ги запишат, но всеки път, когато са се опитвали да ги запишат, те са избягвали. So we've been sitting together and trying to copy them, learning how they do. So that's why this woo woo woo. But I never replied. Са се опитвали така да имитират гласите, случаи как те правят, тъй като не са успели. So yeah, that's why they love me. And the music, so in the music, I try to, because you have very beautiful music, and I listen like maybe for like 4 hours through all the days, and try to connect, but couldn't really understand all the lyrics, and was hard to find translations, too much things. За музиката относно това тя каза, че тук в България имаме много музика и тя доста я харесва. И по време на престоя си тук всеки ден е слушала доста българска музика, народна музика. Но е било малко трудно да разберех за какво се пее, за какво става дума, пък няма превода на английски в интернет. But I find this recording of Lisa Gerard. Lisa Gerard. Bulgarian voice. Yes, so she's from Canada. She's like very well known, and I knew it's her music as well. And she did one record like with the cosmic voices of Bulgaria, yeah? And the name is Серията на amazing. българските гласове е музиката с вокал Лиза Жерар. Тя е много известна канадска музикантка, която има една група Dead Can Dance. Чували от миналото и те направиха преди 5 години проект заедно. И това е една от... And I chose this song because I kind of connect to it, and the video is really like about freedom as well. The old man is carrying birds, and then later releasing the bird in the mountains, and I thought because the character of the female bird and the mountains. Yeah, so that's why this song like that any other. Yeah. Брала е тази песен точно защото е резонирала. I immediately was drawn to the slides because it was part of the, educational material at the old school and the history. And it's all sorts of different things, it's Bulgarian and Roman, and I can't read it all, and some fairy tales. And I just loved them, and I felt like I wanted initially to make a whole dress, but it takes a long time to За маските тя казва, че се вдъхновила от естетиката на селото и на училището и затова решила да ги направим. Конкретно тази маска, която държи, е направена от диапозитивите, които е намерила в училището, на които са изобразени различни истории, било то от българската история, римската история, дори и някои приказки. The other mask was Concho from the village. He gave me some wool from the sheep. And he's such a, I wish he was here, he's such a fine man. And I thought he was just going to give me a little. I described in the village to one of the children that I wanted a little wool for a mustache or eyebrows. And so I thought he'd just bring me a little bit, and he brought me a lot. So I decided that Другата маска to honor him to make a whole. С вълната, всъщност вълната е от един човек от селото, от нашия съсед Кънчо, който й предостави вълната. Тя искала съвсем малко, но той просто е дал доста и затова тя решила да направи тази маска. And the snails I would find around on my walks, and then the little tubes
Охлювите ги е намерила по време на своите разходки. Are the old photographs that have kind of like rolled up, because there was a photography studio, I think, in there. So I just took the shape and wrapped the wool. Рокчетата на маската са направени от старите снимки, които е намерила в училището и ги е набила на комикс. So I'm really inspired by organic materials, but when I saw this, it inspired me to make something different. Да, и тя е била вдъхновена от материалите. Тук, в принцип, тя работи с доста природни материали, които е намерила и това е позволило да се развие. Oh, and that was a little shirt we found, a child purse in the school. And these little, I don't know what they are. Hello. So we tried to use something. That mask looks like a cookie mask. Yeah, and Yeah. Другата маска е направена от някаква тениска, която са намерили просто една от разходките си. Разбира се, изправна тениската. И тя е решила да наподоби кукери, маската на кукери. They said that it looks like when a horror movie. yeah, like a happy horror movie. Yeah, very happy one.